Здравейте! Днес съм избрала една снимка от интернет на една чепка домати. Червени домати, които ще нарисуваме с пастели. За целта са ни необходими специална хартия за рисуване с пастели, молив 2B, гумичка, клечки за уши и хартиен тампон. Първото нещо, което ще направим, е да спуснем една хоризонтална и една вертикална линия през средата. Така получаваме 4 еднакви правоъгълника. Същото нещо ще направим с снимката, която сме свалили от интернет. Целта ни е да може по-лесно да скицираме, тъй като ще го правим поетапно на части. Целта е да рисуваме в по-малък размер, за да ни се получат по-добре пропорциите. И така започваме да рисуваме доматчетата, без да натискаме много с моливът. Важна част от процесът е да обозначите светлите петна, защото после ще ви е много по-трудно да ги ситуирате на точното им място. Моята скица за момента е трудно забележима, просто защото избягвам да натискам. Можете да коригирате толкова пъти, колкото е необходимо, докато постигнете желаният от вас резултат. Умишлено съм избрала домати, заради овалната им форма, просто предполагам, че няма да представляват трудност за никой от вас. Когато вече рисунката е готова, с една гумичка можете да изтриете излишните линии или тези, които са силно забележими. Готови сме с скицата и вече пристъпваме към работа с пастелите. Избрала съм един оранжев цвят, който ще нанесеме като първи слой. Оставяме в бяло местата, върху които пада светлината, както и местата, където ще бъдат нарисувани дръжките на доматите.
Сега ще обозначим дръжките с избраният от мен по-светъл цвят. Виждаме как формите придобиха обем. Това се дължи на светлите участъци или на падащата светлина. Ако ги нямаше тези бели петна, доматите щяха да изглеждат напълно плоски. Нанасяме и падащата сянка, тя винаги е най-тъмна. Подчертаваме по-тъмните участъци, за да създадем малко повече контраст. Също така с няколко щрихи може да затъмним тези участъци от доматите, които ни се виждат по-тъмни, или там, където пада собствената сянка на самия домат. За разнасяне на пастелът може да използвате клечка за уши, хартиен тампон или собственият ви пръст. Искам да отбележа, че в петното на светлината се намира полусветлината, затова трябва да се направи един плавен преход. Ето го и крайният резултат. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било полезно.